Здравейте, аз съм Мирела, сертифициран треньор по таеквондо WT и днес ще ви покажа трето пумсе в таеквондо – Тайгук Самжанг. Първо ще ви демонстрирам цялото пумсе, след което ще преминем към неговото подробно обяснение и в края ще завършим с често срещаните грешки в изпълнението му. Тайгук Самжанг. Започваме с подробното обяснение на трето пумсе, Тайгук Самжанг се казва то. Заемаме позиция Чумби Суги, след което започваме пумсето наляво в позиция Апсуги, блок на долно ниво, Аремаки. Прибираме двете ръце отпред, правим удар Апчаги, заемаме дълбока позиция и правим два удара с ръка, Чироги на средно ниво, Монтук. В другата посока изпълняваме същото нещо, позиция Апсуги, къса позиция, блок на долно ниво, Аремаки, прибираме ръцете, Апчаги, два удара с ръка, след което преминаваме напред, къса позиция, Апсуги, Соннар Мокчиги или Соннар Анчиги, два пъти напред, това е удар, не е блок, Соннар Мокчиги е удар с ръката. След което заемаме странична позиция Диткоби и блок Соннар Бакат Маки, Монтун Бакат Маки на средно ниво. След което преминаваме в дълбока позиция Апкоби и нанасяме един удар с ръка на средно ниво. Продължаваме в другата посока по същия начин. Диткоби, Соннар Бакат Маки, блок на средно ниво. Нанасяме удар с ръка в тялото и продължаваме напред. Апсуги, Монтомаки, два пъти. Заемаме позиция Апсуги, Аремаки през рамо и се завъртаме през гърба. След което прибираме ръцете, Апчаги и два удара с ръка. Това е както в първия преход. Апсуги, Аремаки, прибрани ръце, Апчаги, един, втори удар с ръка на средно ниво. След което завършваме пумсето назад, позиция Апсуги, Аремаки, Чироги. Два пъти, Апсуги, Аремаки, Чироги. Прибрани ръце, Апчаги, Аремаки, блок на долно ниво, Чироги. Апчаги, Аремаки, Чироги и успешно сме завършили трето пумсе. И накрая ще обърнем внимание на често срещаните грешки в изпълнението. Започваме от началната позиция на пумсето Тайгук Самжанг. Апсуги, Аремаки. Заемаме ръцете отпред на тялото. И сега, след изпълнението на Апчаги, може да бъде следната грешка да бъде допусната. Вместо дълбока позиция, да застанете в къса позиция. Ето пак повтаряме. Вместо дълбока, да бъде къса позицията, което е грешка. Значи имаме дълбока позиция. Второто нещо, което може да бъде допуснато като грешка, ударите с ръка вместо на средно ниво, монто, да бъдат изпълнени оргули. Също е много важна грешка. Не трябва да бъде допускана. Значи имаме два удара на средно ниво. Третата грешка може да бъде допусната в изпълнението на блок Анчиги. Вместо прибрани пръсти, прибран палец, да бъде разперена ръката, т.е. пръстите да бъдат отворени. Това е грешка. Трябва да бъдат прибрани пръстите, палеца прибран, леко присвити и с долната част на ръката да може да ударим по-стабилно, по-силно, да бъде нанесен удар. След което четвъртата грешка, към която ще преминем сега, е в изпълнението на позиция Диткоби. Тя е новата позиция в трето пумсе, в първо и второ нямаме Диткоби, в трето пумсе Диткоби. Изпълняваме последния начин. Трябва да имаме 90 градуса ъгъл между петите, долу
тежестта да бъде 70% на задния крак и 30% на предния крак. Тоест нямаме такава позиция или обратно положение на тялото. Много трябва да се внимава за правилното изпълнение на позиция Дитко-Би. Като последна грешка, но не по важност, ще отбележа, че завършването на трето пумсе е с 4 къси позиции. Апсоги, аремаки, чироги, 2 пъти, апсоги, аремаки, чироги, след което имаме апчаги, отново апсоги, къса позиция, аремаки, чироги и четвъртата къса позиция, апчаги, апсоги, аремаки, чироги. Нещо много важно е, че обикновено при повечето случаи завършваме с дълбоки позиции или 4 пъти напред, или редуваме, не сме отговорни в това нещо, така че трябва да имаме 4 къси позиции, за да може да изпълним правилно трето пумсе. С това приключваме днешното видео за трето пумсе в таеквондо. Надявам се да съм ви била полезна с видеото. Ако е така, харесайте, споделете с приятели и се абонирайте за канала, за да гледате бъдещи видеа и съвети по таеквондо.